Продължаваме с най-важните въпроси към кандидатите за 50-тия парламент. Нели Тодорова, знаете, събира и подрежда отговорите, така че по-лесно да се ориентираме кой какво ни обещава. Кой какво ни обещава, Нели, здравей. Добро утро. Целта, която сме си поставили, е да съберем мненията на онези, които искат да ни управляват и по европейските въпроси, и по нашенските теми, за важните въпроси за хората и някак си като че ли поне на наша почва, на преден план излизат въпросите около доходите ни. Иначе, знаеш, събираме въпроси и за еврорешенията, които предстоят да бъдат взимани в Европейския парламент, и за това как ще се случват нещата в България. Шест партии, шест формации имат шансове да ни управляват. От ДПС и този път предпочетоха да не участват в рубриката. Днес залагаме на темата парите ни. Това е много важна тема. Сигурна съм, беше много интересна предишната ти рубрика, когато отправи поглед към Европа. А сега за сметки ли ще си говорим? За сметките и за джоба, нека така да кажем. Сега, може би и онзи с 15 000 лева заплата и онзи с 1500 казва не ми стигат. Просто защото всеки се е научил да харчи според както живее, но на темата парите ни всъщност ще търсим отговорите на въпроса какво ще се случва с доходите в България, какво ще се случва с пенсиите в България и какво всъщност ще се случва с данъците, защото от една страна имам заплатата, обаче от другата страна имам удръжките и нето бруто. Въпросът е какво влиза в портмонето ми. А смело ли обещават, Нели? Кажи. В интерес на истината смело обещават. По отношение на заплатите, знаем, държавата на практика не определя вече минималната работна заплата, но пък тя е вързана със средната. От това как работи държавата и как работи икономиката ни зависи как се развиват заплатите, та средната би могла да дръпне и минималната заплата. Сред обещанията има такива, които примерно до година минималната да е малко над 1000, до 1200 и отгоре. А при пенсиите, знаеш, през седмицата имаше спор с 10 ли трябва или с 11 да се вдигнат пенсиите от 1 юли. Швейцарското правило, което вече така, дори да не знаят какво точно се смята, хората добре познават заглавието швейцарско правило. И накрая по отношение на данъците върху доходите ни има предложение за вдигане на данъци. По-богатите, тези, които печелят повече, да плащат повече данъци. Има и идеи, например, ти да плащаш по-малко, защото имаш две деца. Добре ми звучи това, но пък знам, че когато един плаща по-малко, от някъде друга да се взима повече. Така че балансът е важен в тази ситуация. Нели, да видим твоята рубрика днес. Мерси. През седмицата националната статистика отчете, че средната заплата в страната гони 2200 лева. За година нараства с почти 17%, а инфлацията, която на практика яде от това увеличение, е само 2,5 на 100. Само че средната заплата в София съвсем не може да се сравнява с средната заплата в Северозападна България, например. Елизабет Рошкова пресмята, че заплатата й стига само за основното. Чакала е доста време да поевтинеят черешите, да си ги позволи. Всичко ни отива за храна. Значи това дрехи, обувки, сметки на първо място. Екскурзии, почивки. Да, да, ама не. Тук в къщата. Според вас, депутатите, колко трябва да получават? Колкото нас? 1200, и да видим как ще се справят без други екстри. Въпреки отчетения ръст на доходите, а и ниската инфлация, в повечето случаи хората не усещат статистиката в портмонетата си. Инфлацията е много сериозен проблем за пред всички домакинства и хора. Ние обаче не можем да компенсираме 30 години неработеща система с няколко години. Знам какви са проблемите на българския народ, защото аз самия бях изпанал в такава ситуация, когато с моето семейство бяхме под прага на бедността. Има три компонента, за мен лично, които са в основата на забогатяването на всеки един гражданин. И за мен това е образование, образование и пак образование. За да растат доходите, трябва да има предприятия, да се наемат работници. Работниците да създават скъп продукт, с който пък да върви и по-високата заплата. Единственото лекарство за болестта на ниските доходи се е доказало през времето, че това е икономическия растеж. А това се случва чрез стимулиране на инвестициите. С парите, които получават хората, да могат да си купят повече неща. Защото
номинално ние може да увеличаваме доходите и пенсиите, но ако с тях можем да си купим същото, което миналата година или дори по-малко, то всъщност тогава доходите не са увеличени. Според Има такъв народ, минималното заплащане трябва да е различно и по сектори, и по региони. Пенсиите да продължат да се индексират според швейцарското правило в зависимост от инфлацията и увеличението на доходите. За данъците предлагат намаление. Заплатите да се облагат с 9%, а не с 10%. Увеличаването на доходите минава през това държавата да привлича инвеститори. В момента чуждестранните инвестиции са на ниво от 3%, които са рекордно ниски. Били са на времето даже 30%. Ето тук до нас двама души чистят куполите пред Министерския съвет. На тях какво казвате? Как ще се променят доходите им? Единственият начин да получаваме заплати, така че да живеем нормално, е ако бизнесът се развива. Ако България като държава изповядва политиката, че държавата трябва да задушава всячески бизнеса, то тогава, разбира се, и доходите няма да растат. Ако всякакъв начин да се стимулира облекчаването на бюрократичната и административна тежест върху бизнеса, за да може той да инвестира, също така трябва да се понижават данъците, а не да се увеличават, защото данъчната политика е това, което определя възможността на едни или други фирми да инвестират в дадена държава. Но ако вървим към намаляване на данъците за бизнеса, за да ги привличаме, тогава с какво пълним бюджета, за да плащаме пенсии, да плащаме училища? Колкото по-ниски са данъците, ти нямаш абсолютно никакъв стимул да минаваш през голямото главоборие да укриваш данъци. В смисъл, намаляваме данъци, но събираме повече. Именно, събираемостта се увеличава. Ясно ли ви е как се живее с минимална заплата? Пределно ясно ми е. Има разлика между това да живееш с 933 лева в София и да живееш в Видин. Как трябва да изглежда пенсионната политика? В момента пенсионната система, която наблюдаваме, е изключително несправедлива спрямо пенсионерите. Половината от българските пенсионери получават една и съща пенсия, независимо от техният личен принос към осигурителната система. За БСП минималната заплата трябва да остане 50% от средната. Сметките им показват, че до година трябва да е 1100 лева. Минималната пенсия трябва да надхвърля 600 лева, като се запази схемата за индексация, каквато е в момента. Данъкът върху доходите трябва да е по-висок, ако взимаш повече, но парите до прага на бедност да не се облагат. Ние живеем в един омагьосан кръг, говоря за главно за Северна България. Хората бягат оттам, тъй като няма работа. Лично съм помагал на инвеститори да търсят места за инвестиране в Северна България, но те казват така, ние сме готови да инвестираме, обаче няма хора. А хората ги няма, защото няма работа. Е, как се излиза от този кръг? Първото нещо, което е най-важното, е това наистина да се изгради една достъпна инфраструктура, която да осигурява лесна мобилност. Как ще се развива минималната работна заплата? Тя е 50% от средната, но пък може да направите така, че средната в страната да расте. Това вече е работа на самото правителство, да осигурява една наистина добра бизнес среда. Разбира се, че бизнеса също така трябва и да спре да експлоатира работниците, като в страната ни все още имаме доста работещи бедни. През седмицата се караха 10 или 11% да е индекс на пенсиите, които са смешните 6-7-8 лева месечно. 6-7-8 лева за един пенсионер не е чак толкова смешно. За него това са важни пари, тъй като те си броят и стотинките, милите, но има швейцарско правило. Това швейцарско правило трябва да се изпълнява. Но има една огромна несправедливост. Ако един учител се е пенсионирал в началото на 2000-та година, спрямо един учител, който сега се е пенсионирал със същият стаж, тогава разликата в пенсиите е между 400-500 лева. Една причината много голяма е следна, разлика. Защото сегашният учител взима много по-голяма заплата, но труда, времето, в което са били преподаватели едно и също, трябва да има преизчисляване на пенсия, така че за да има справедливост. Този човек не е виновен за това, че е се родил по-рано. Според разчетите на Възраждане, минималната заплата остава като 50% от средната, но може да стигне 1250 лева до година, ако идеите им се приложат. Запазват правилото за индексацията на пенсиите. По-високата заплата трябва да върви с по-висок данък. Залагат и вдигане на максималният осигурителен праг, а за
обезлюдяващите се райони, държавата трябва да има специална политика. Държавата пряко трябва да се намеси. Два са механизмите. Единият със специално данъчно облагане към частния бизнес. Да дадем такива преференциални условия частния бизнес да инвестира. Или българската държава да инвестира в предприятия, производство. В смисъл държавни предприятия точно да градим. Точно така. Естествено, че трябва държавата да се погрижи за българските граждани в тези региони. Доколко информацията, че вероятно на 1 януари 2025 година България няма да успее да въведе еврото, ще откаже инвеститорите от това да инвестират в България? Когато нямате достатъчно добри условия, няма как да привлечете и да искате инвеститори, независимо дали ще има евро или няма да има евро. Тъй като инициирахме референдум за защита на българския лев, беше важно този референдум да се случи, за да могат управляващите в държавата, независимо от коя политическа формация са, да знаят какво е настроението на българския народ. За да стимулираме българските семейства, за да имат повече деца, колкото повече деца имат, трябва да имат по-ниски данъци. Данък доход да зависи от това колко деца гледат. Така, да се намаля спрямо по това колко деца имате. Плановете ви за пенсионерите как изглеждат? Не може да се търпи ситуация, в която повече от 350 000 български пенсионери са под прага на бедност. Откъде пари за вдигане на пенсиите? Да се вдигнат данъците ни? Според Кодекса за социално осигуряване, ако трябва да го спазиме, максимално осигурителният доход при такава максимална пенсия трябва да е 10 000 лева. Т.е. хората да се осигуряват на тази сума. Според ППДБ, с правилото, което действа и в момента, минималната заплата да е половината от средната, до година тя трябва да е поне 1060 лева. За пенсиите предлагат нов механизъм за увеличаване. Индексацията да е колкото се увеличава средната заплата или колкото е инфлацията за година назад, което от двете е повече. Така юлското увеличение би било около 17%. Не предвиждат вдигане на данъци. Не трябва да разглеждаме вдигането на доходите като спуснат отгоре. Да оставим бизнеса свободно да работи, да го подкрепим да закупи машини, да произведе повече, да изнесе, да даде и по-високи заплати. Ние не сме съгласни да има регионална минимална работна заплата, защото това ще създаде гета в България. Не можем да оставим Северозапада да има по-ниска минимална заплата, отколкото в София. Ние трябва да подкрепим... Ако фирмата Хикс в Северозапада не изкарва достатъчно, за да плаща почти 1000 лева минимална заплата и минималната е колкото средната, някак си се губи баланса. Ние не можем да задържим хората си, ако не им плащаме заплата. И бизнесът трябва да разбере, че трябва да плаща добри, нормални европейски заплати. Икономиката обаче, казват експертите, е свързана и с еврото. Тази седмица стана ясно, че като че ли правиме стъпка назад. Ние можем да пускаме допълнителен доклад, но нека първо да си свършим работата, да падне инфлацията в норми, така че аз съм оптимист, че през 2025 година можем да приемем еврото, което също ще повиши доходите в България. Въпросът е 1 януари или не? Това зависи от доклада, дали ще получим извънреден доклад и каква дата ще ни бъде даден там. Говорихме за работещите българи. Плановете за пенсионерите. Спора беше 10 или 11%, което погледнато джоба на средния пенсионер карахте се за 8 лева. За 8 лева, обаче, като погледна на 2 милиона пенсионера, това са 100 милиона за следващите 6 месеца за тази година. Така че ние сме против тази политика, която два пъти в година дава великденски и коледни добавки само на част от пенсионерите. Ние сме за трайно увеличение на пенсии с по-висок процент. Целта, която си поставя ГЕРБ, е доходите да гонят 75% от средната покупателна способност в Европа. Обмислят модификация на швейцарското правило за пенсиите, но това трябва да стане след сериозен анализ. При данъците – без промяна. Да направим така, че българите да бъдат най-богатите на Балканите, брутният вътрешен продукт да бъде 120 милиарда евро в рамките на един 4-годишен период от време. Как се случва това за хората в Монтана, например? С модернизация на икономиката, с насърчаване на чуждестранните инвестиции, ние поемаме ангажимент, че средногодишно с 20% ще нараства чуждестранните инвестиции. Как правите така, че един инвеститор да построи завод?
от предприятие някъде на север. Инвеститорите имат нужда от политическо спокойствие, от среда, в която те могат да имат поне базова предвидимост. Да положим всички усилия да имаме правителство, което да бъде с 4 годишен хоризонт на управление. Това означава да има коалиционно споразумение, това означава да има ясно разписани приоритети. Но второто нещо отново са хората, защото инвеститора може да дойде да инвестира, но ако няма хора, хората са, които трябва да работят в построената от него инвестиция, той няма как да дойде в България и да внесе и хора. Едно от нещата, които на първо място бихме могли да направим, това е да разработим програма, с която да се покриват транспортните разходи тогава, когато те са свързани с работа. През седмицата се карахте вие политиците 10 или 11% да се увеличат пенсиите. Нямаше такъв скандал. Това беше измислена история. Никога не е имало решение или намерение да се дава по-малко от 11%. Това, което трябва да стартираме, наистина една концепция за доразвиване на модела пенсионния в България, така че да извадим пенсиите, които са с нетрудова, от нетрудова дейност. Да не се наричат пенсии, а да са си помощи. Да са си помощи. Лично аз ще предложа коледните и великденските добавки да бъдат постоянно регламентирани от тук нататък. Чао и приятно. В Монтана Елизабет Рожкова от сега е категорична. Тя ще гласува. Но... Най-вероятно бялото квадратче. За никой.